Здравейте, казвам се Димитър Пеев и преди 9 дена ви показах първите два етапа в производството на комбуча в домашни условия. Тогава сварихме чая, използвахме зелен, сложихме захарта. Пропорцията е 2 грама захар на литър и 2 грама зелен чай на литър и 100 грама захар. Сварения чай го сложихме в буркан за отлежаване заедно с културата комбуча, с гъбата комбуча и 10% стартерна течност, която казахме, че стартерна течност представлява предишна напитка, нали, която е варена. 9 дена по-късно, според мен вече напитката е готова за отлежаване, за бутилиране, като след 5-6 ден започвам да проверявам какви са вкусовите качества на самата напитка. Това става последния начин. Ето го буркана, който седи, както казахме, на място, което да не е с пряка слънчева светлина, с една сламка. По този начин взимаме помъничко, за да пробваме. Леко кисело, леко газирано, готово за бутилиране. По принцип след 5-6 ден, както ви казах, се изпробвам. Напитката променя своя характер, така че ако не ви е достатъчно кисело или пък смятате, че може да стане още по-газирано, зависимо от това как го харесате, просто отново го покривате и оставяте да отлежава, като на следващия по-следващия ден пробвате до момента, в който ви хареса за бутилиране. В самия процес на бутилиране ви казах, че трябва да използвате задължително цетка с пластмасова цетка. Не трябва гъбата и самата напитка да има допир с метал. Така, в самото начало ще отделиме гъбата. Това е новата гъба. Ето вижте, това кафявото, което се вижда, е с дрожди. Измиваме с хладка вода. Това е новата гъба, която се е образувала само в рамките на тези 9 дена. Ето е гъбата, която всъщност сложихме, старата гъба. И двете гъби могат да се използват и се използват всъщност преди следващото така наречено варене. Защо се използва думата варене? Може би защото има ферментация в целият процес. Така, прецеждаме около 10% от течността, оставяме като стартерна, така наречената закваска, която ще ни трябва за следващото производство на комбуча. Така, ето го изшенцето. И наливаме, като идеята е да се прецеди, за да може тези колонии от дрожди да не попаднат в напитката. Това няма нищо фатално, дори да попаднат, просто от естетична гледна точка изглежда добре. Използваме тези бутилки, защото са с много здрава пластмаса, почти като бирените, в същото време са половинки и са много удобни за потреба в хладилник. Общо взето половин литър комбуча на ден е една чудесна доза за здраве и тонус. Запечатваме, гледаме да е максимално напълно. Запечатваме и така напитката е готова. Оставяме 2-3 дена да получи така наречената вторична ферментация, където всъщност става и една допълнителна газировка. Хубаво трябва да стегнете капачката, за да може наистина да не влиза въздух. Дрожжите да издадат въздуха, който е останал между течността и капачката, и с този въздух, който е останал, всъщност преработвайки да стане тази газировка. Може да го оставите, както казах, 2-3 дена на топло, след което в хладилника, може и направо в хладилника да го оставите. Това е, бутилира се
Налива се в това количество бутилките, процесът е един и същ. Тази напитка, тази гъба, която е заедно с стартерната течност, можете да я върнете в последствие в буркана, да го покриете отново с салфетка или с пореста текстилна тъкан и съответно да е готова за и в очакване на следващото варене на комбуча. Както видяхте, няма някакви тайни, няма нищо сложно в това. Това е начин вкъщи да си правите наистина една здравословна, една полезна напитка, която в ежедневието ви да ви направи по-здрави, така с тонус и с повече усмивки, може би. До скоро!